Отборът на Литекс печели с лекота като домакин мача си срещу Видима Раковски с 4-0. Още в 14-та минута след изпълнение на пряк свободен удар Христо Янев откри резултата след прецизно изпълнение. Съставът на гостите продължи да играе защитно с единствена мисъл да не загуби с голяма разлика матча. Играчите в синьо имаха само една опасна атака, при която Ангел Русев стреля по край вратата на Литекс. Домакините доминираха до края на първата част, но гол на Дока правилно бе отменен заради засада и така почивката дойде при резултат 1-0 за Литекс. На практика второто полувреме започна с гол от съблекалнята в полза на Литекс. Негов автор отново бе Христо Янев в 47-та минута. В 53-та вратаря Ивайло Василев фаулира Христо Янев и съдията правилно отсъди дуспа, но показа само жълт картон на вратаря на гостите. Светослав Тодоров превърна отсъдената дуспа в гол и резултата стана 3-0. До краят матча бе доигран при не особено високо темпо на игра. Литекс имаше и други добри положения за гол, но отбеляза само още едно. В 74-та минута Дока доведе нещата до 4-0 след хубав пробив през лисаната защита на отбора гост. Така Литекс очаквано и лесно се справи с Видима Раковски. Литекс Видима 4-0.